Това може да се случи без дори да разбереш. Един човек те заговаря и привлича вниманието ти. Докато му отговаряш, друг се приближава зад теб. В ръката си държи терминал. Доближава го до джоба или чантата ти. Точно там, където обикновенно са банковите ти карти. Не е необходимо да ти взима портфейла. Не е необходимо дори да те докосва. Само няколко секунди. И всичко вече е приключило. Отстрани изглежда като напълно обикновена ситуация. А ти, най-вероятно, дори няма да разбереш какво се е случило. За да не се оглеждаш през рамо всеки път, когато си на оживено място, можеш лесно да добавиш RFID защита в портфейла си. RFID блокър картата от MyHelp ID се поставя до банковите ти карти и помага да ги предпазиш от подобни опити за нежелано безконтактно сканиране. Но защитата не е единственото, което получаваш. Ако случайно изгубиш портфейла си, върху картата има QR код, който отваря твоя Lost and Found профил. В него можеш да оставиш контактна информация, за да може човекът, който го намери, бързо да се свърже с теб.